Ти снимам малко. Караш за себе си. Това малко пациент на Бойкове. Нали беше казал да си гледа картофи, да си ядем. Кой спечели изборите? Кой? БСП кой? То се знае. Румен Радев. Румен Радев е на среща. Пусна самолетите да кажат. Пусна самолетите, почва да връща казармата, взима запасняци. Връща казармата. Няма му деша да са такива лекети като нас, защото си гледат от тук как работят. Отивайте, ама нас вече не може да нас закачат.